Тук в Македония можеш всичко да се кажеш, каквото искаш. Можеш да се кажеш нигерец, китаец, всичко какво си искаш да се кажеш. Ама ако се кажеш, че си българин, с тебе свърши. Майка ми, винаги кога ще излезе на улица и ми казваше, не, мой, не смееш да кажеш, че си българин, ще те рече, не арестуват всичките. Моят дедо, що бил, жив е печен и дерен пред своите 6 сина и една щерка. За тоа што работел за България. Има две църкви. Старата е българска, 24-та година направила сърбите сърбска църква. Таа е урнула на българите и донат у сърбската. И само ме питва, какъв си ти? Аз си казвам, викам, същият като шо бил Гоце Делчев и Даме Груев. Па, бой, бой, какъв си? Като шо бил Даме Груев и Гоце Делчев. Биха ми, биха ми. Ама му биха ме, бой. И може да там някъде към от 10 часа сутринта, па чека да бият и 4 часа. И един от тия сърбоманите, от тия Чанчаревич, се казваше и ми вика, казва, абе, дедо ти бил бугарин, лежал в затвор. Също и баща ти, като бугарин, има лежено затвор в Идризо. И аз на целата майка, на целият бой, насмеях се и ми викам, когато викам, дедо ми бил българин и баща ми бил българин, какъв съм аз? Значи аз съм българин. И почна па, бой, бой. Целият бой беше, само че бях българин. И казвам, абе, не да ме биете и да ме убиете, викам, аз съм българин и оставам си българин. И огробът ще се превъртам и пак ще казвам, че съм българин. Първото училище, кога е отворено тук в Велес, 1843 година, моите предци живеели в Велес и имали къща. И случило на български язик. Тогава България беше под турско робство. И исто тук, в тази земя, що се наречува Македония, била под турско робство. Па кой можеше да ги пороби, да им нареди да учат на тия ученици на български? Кой? На 30 000 луѓе, хора в Македонија се избити што се българи и многу арестовани по затвори на Голи оток, над 150 000, 180 што се казвале българи. Да съм чул, Велес, 53 души има интелигентни хора, които биле доктори, адвокати, беа избити. От 4 български песни, 4 месеца, 59-та година лежа в затвор. Македонската нация от 45-та година и направена с убиване, с арестуване, с заплахи, с сила е направена. И тая е изкуствена нация. А всичко, що е изкуствено, се разпади. И Югославия беше изкуствена, беше от 6 републики, се разпадна. От 431 гроб е българско, само во Цапари и сега во Сумичко, Ново село, има само две гробишта. Кај са другите гробишта? Трудно е да живееш, ама тука таа наша, таа българска земја, Македонија е част од България. И ние сме тука българи и оставаме си на нашата земја, таа е нашата земја, таа е на дедите ми земја, на бащите ми земја, таа е наша, таа е българска земја. А се направи тука еден духовен геноцид, што беше катастрофен. Ако човекот не е фанати кон себе си, ако не е горд, тој секој ќе биде победен. А тоа на македонец по национално, тоа ти е поробен българин. Се уште присъствието на оние запалени глави преюгословени, кои што живеа на јаслите на Југославија, се уште се надеват на воскреснување на еден мртовец како што беше покојната Југославија. Република Македонија си существува като един музеј на Југославија, като един музеј на југокомунистическата идеологија, којато позволяваше да се мразат други нации, особено българите. Аз имах личните си заблуди, когато през 99-та година в изпълнение на решението на нашето правителство
заедно с министра на отбраната дарявах танковете, артилерията, боеприпасите на Македония 2 години преди нейният конфликт, че македонският народ и държава ни възприема изключително добронамерено. Бях изненадан след пристигането ми през 2005 година, когато за това не се говореше и когато все по-малко се говори, че България е първата държава, която е признала Република Македония.